За някой му ми кажа, че се кара чудесно. Най-хубавото време беше тук. Ти да не знаеш как ти го прави. Ти ще правя най-хубавото момент. Знаеш ли тук? От 6 до 3 почти месец, без 28. Точно 28 дни. Lasciatemi cantare. Не са го пробвали, когато ти... А, не мога да се пробвам. Вчера, когато... Вчера, когато правихте? Се взема той човек и си каза, поваре съм с толкова... Не знам, не знам, не знам, не знам, не знам, не знам, не знам. Аз си изключих водчик, както беше. Не, да не качих водчик, не знам, че... Гледай, гледах, като изтребител. Клечка, какво клечка? Не, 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 Аз като стана с нея и мога да се прикарам с цяло. Да, но така. Се, винаги съм много, просто мен това ме изумява как мога да бъда толкова много. А, не, не, аз мога да се бъда толкова. Това зара. Аз съм много на човек. Да, не, аз мисля, че не мога да бъда. Толкова много мога да бъда. Толкова ли? Толкова ли? Това е там за част. Не, не, не. Колкото е. И чай, и така. Дами и господа, гости в студиото, още по-бурни аплодисменти. Време е да посрещнем тук при нас Зейнеп. Ето я и нея, Зейнеп! Силно, силно, по-силно! Брат, в микрофон, дай да ти помагам. Дай да ти помагам. Сядай. Ами, добър вечер на всички. Жената с братбата. От семейството. А, така, това е твоят микрофон, заповядай. Това е братвата на Тишо. На Тишо, да. Как си? Перфекциозно. Жестикулярно. А какво значи перфекциозно? Не, я ми го кажи, че... повече от перфектно. Защо според теб зрителите предпочетоха да изгонят теб, а не Зара? И, може би защото зрителите предпочитат мъж, а Зара е мъж. Това имаш предвид? Не, шегунът, това е наша гарна за нас двете. Това не знам. Ти усещаш като мъж или? Не, в никакъв случай. Зара е една перфектна мъж. Перфектно. Перфекциозно. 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 Да.